първо ще ви покажем как да използвате приложението Аз натуралистът. След като изтеглите приложението и сте създали своя акаунт, е време да запишете първото си наблюдение. Наблюдаване. Всяко живо същество, растения, животни или гъби може да бъде част от наблюдението на Аз натуралистът. Направете снимка. След като намерите нещо, което искате да запишете, просто натиснете Направи наблюдение и снимайте. Можете да прегледате снимката и да натиснете бутона Следващо. Разпознаване. За да разпознаем вида, натиснете какво наблюдавате. Ако разполагате с интернет връзка, Аз натуралистът ще предложи 10 визуално подобни вида и общ управител. Можете да изберете една от тези опции или да потърсите името на вида. Подробно. На този екран с допълнителни детайли за наблюдението можете да добавите още снимки на същия организъм или да добавите бележка. Датата, часът и местоположението ще бъдат добавени автоматично. Можете също така да промените геоповерителността на наблюдението, да маркирате дали е диво или култивирано, или да го добавите към проект. Споделяне. След като приключите, натиснете споделяне и вашето наблюдение ще бъде качено, за да може да бъде видяно от всички. Ще ви демонстрираме и как се качват снимки в уеб страницата Аз натуралистът. Имаме няколко снимки и звукозапис, които ще използваме като пример. За да стигнем до устройството за качване, натискаме зеления бутон Качване в горния десен ъгъл на прозореца. От тук можем да плъзгаме и пускаме снимките, които желаем да качим или да ги избираме от меню. След като преместим снимките и звуковите файлове, Аз натуралистът ще импортира всяка от тях като карта в основното работно пространство тук. Имайте предвид, че снимките все още не са добавени като наблюдение. Това няма да се случи, докато им натиснете бутонове. Препоръчвам да не добавяте повече от около 50 файлове наведнъж. Сега, когато картите за наблюдение са в работното пространство, можем да започнем да редактираме тяхната информация. Можем да редактираме едно наблюдение, като кликнете върху него и въведете информация или директно на карта или в тази област лявата страна. Ще видите, че опциите за геоповерителност, плен, култивиран, етикети, проекти и полета за наблюдение също са там. За да добавим разпознаване, штракваме върху полето с име на вида и Аз натуралистът ще предложи визуално подобни видове. Или можем да започнем да пишем в общо или научно име, да изберем отварящо меню. За да добавите или редактирате местоположение, кликнете върху полето за местоположение тук. Ще видите, че се появява редактор и можем да въведем място в лента за търсене. Това е просто търсене на местоположение на Google Maps. От тук можем да изберем конкретна точка, за да покажем нивото на точност на местоположението ни. След като приключим, штракваме и обнови наблюденията, за да се върнем в работното пространство. Фиксирани местоположения. Ако често правите наблюдение на едно и също местоположение, като място за разходки или задния ви двор, може да го запазите в акаунта си като прикрепено местоположение, след като в тези полета имате правилните координати, точност, настройка за геоповерителност и бележка за местността, штракнете върху бутона за качи и местоположението ще бъде запазено. Може да получите достъп до него, като штракнете върху моите закачени местоположения, комбиниране и групово редактиране. Тези две снимки са от един и същи индивид, така че нека да ги обединим в едно наблюдение. Маркираме и двете и натискаме Обедини, или чрез плъзгане на едната карта върху другата. Местоположението и имената на видовете в метаданните на снимките, които Аз натуралистът е прочел, са добавени. И накрая да кажем, че искаме групово да редактираме картите си. Можем да изберем определени карти с мишката или да натиснем Избери всички. След като изберем наблюденията, можем да използваме формулярите отляво, за да го направим. След като приключим с редакцията, трябва само да натиснем публикува и те ще бъдат добавени към базата данни на Аз натуралистът. Надяваме се, че това видео ще ви помогне да подобрите работния процес Аз натуралистът и ви пожелаваме успех!